председателя на стратегическия съвет на президента Александър Маринов. България справя с овладяването на кризата по-добре от останалите европейски държави. Властта няма план за възстановяване. Ако имаше глава в книгата на Гинес, посветена на коронавируса, България със сигурност щеше да вземе подобаващо място в нея. С обявени мерки изтраяли 3 дни, 3 часа и дори 30 минути. Въпреки оптимистичните самоуспехи, няма данни, че се справяме по-добре от гледна точка на обхвата и достъпността на социалните и икономическите мерки. Добре, от гледна точка на най-засегнатите социални групи. Реалната помощ е единствено безвъзмездната помощ.